Няма нищо по-лошо за шофьора от това зимата купето на автомобила да е студено и прозорците да се потят. Ние имаме решение на вашия проблем. Предлагаме услугата почистване на запушени радиаторчета, парно и запушени водни радиатори с професионална машина за почистване на запушени радиатори. С грижа за нашите клиенти и максимално спестяване на разходите им само срещу 39,97 ние ще отпушим запушения ви радиатор. По този начин ще спестите пари за нов радиатор, както и пари за смяната му. Гаранция за перфектно свършена работа. Отпушване на всички видове радиатори за камиони, автомобили, мотоциклети, машинно отпушване на радиатори без да бъдат демонтирани, отпушване и промивка на радиатора на парното, отпушване и промивка на воден радиатор, отпушване и промивка на блок на двигателя, отпушване и промивка на интеркулер. Предимства: без допълнителни пари за демонтаж, монтаж и нов радиатор, без скъпия демонтаж на цялото табло на автомобила, прецизно, бързо и лесно, евтино. Гаранция за перфектно свършената работа е, че ще видите всички боклуци от запушения ви радиатор, събрани във филтъра на машината.